Много ми е приятно да посрещна на кафе най-успелия български спортист на Олимпийски игри Мария Гроздева. Добре, дошла. Благодаря. Много ми е хубаво, че си тук. Страшен тен? А, от морето. Цяло лято ли остана на морето? Не, за съжаление, но... Не, защото си имала много пътувания. Заповядай, настанявай се там да те черпя кафе. Не видя какво имаме тук, но и да си видяла, няма да ти издавам сега. Но тези пет олимпийски кутии съдържат пет истории от твоя живот, които ти ще ми разкажеш обаче по-късно. Добре. Мисли му сега. Добре, добре. Кафенце, не се готвиш в момента за състезание, нали? Не. Можем да пием кафе, можем. Разказвах преди мъничко как си изумителна с това, че може да се забавляваш, и двамата с Валерий, разбира се, може да се забавляваш истински, може да пушиш, когато той не ти забранява, да си пиваме. Когато започваш да се готвиш за състезание, всичко спира от раз и си някакъв абсолютен войник. Възхищавам ти, затова няма. Ама сега малко му утре, други ден, айде постепенно, дай малко сега. Е така, штрак, като отрязам периода за подготовка за състезания, след това живота продължава отново. Да. Еми, да. Уникална си просто, така. Не, аз за теб наистина мога да говоря безкрайно и само хубави неща, защото много те обичам, но сега ти ще говориш. Разказвай за... Няколко пътувания искам да ми разкажеш от тази година. Едното е до Мексико, където сте имали много интересни преживявания, ранна пролет. Да. Беше много интересно. Преживяванията започнаха още с кацането там, защото ни забавиха заради оръжието на летището и изпуснахме втория полет. И се наложи, за да не чакаме 24 часа до... Той има много полети, но нямаше билети за следващите по-ранни полети. И хванахме такси, 5 човека и така, на 500 км пътувахме с едно микробусче. И слава Богу, нищо не ни се случи по пътя, защото това все е пак опасно, опасно там. И ти си имала оръжие, така страшно няма. Кажи, това как могат да ви държат толкова част на летището при условие, че ти носиш оръжие за състезание и предполагам, че това е декларирано по някакъв начин. Знае се? Да, знае се. Те ни забавиха всъщност, защото там грешка направиха израелците, които носиха с една кутийка повече патрони и забранено. След като са казано толкова, 500 патрона, 550 и край. Заради това нещо много ни забавиха и изпуснахме полета и така. Имат си стандарти, за които много внимават. И... Хареса ли ти в Мексико? Бяхте ли ходили друг път? Много интересно. Не, бяхме в Гуадалахара. Това е градът на текилата. Нещо като нашия Карнобат, например. И беше много интересно. Бяхме на една екскурзия точно, където е завода, където са там всички плантации. Да. Гледахме точно как се работи, как става, нали, от какво произлиза. Всъщност и много, едно много хубаво градче, много спокойно, не скъпо, нещо като при нас. Вкусна храна, изобщо хората питам, усмихнати с много. Валери, сте ценители на добрата кухня и двамата? Да. Нещо интересно опитахте ли, което не сте опитали друг път? Или... Стекове, предвидно. Обич... Добре, няма да сгрешиш, знаеш, с стекове. Обичаш и пикантна храна, Но много хубаво се живее там. По всички ресторанчета, жива музика, въобще. А, последната вечер беше много интересно. Мексиканката, тяхната най-добрата, която е, ни покани на гости в къщата на майка и която е типично мексиканска, такава шаренка на един етаж. И то стана много смешно, защото влизаме ние и Валери веднага се впуска да помага и казва, ако искате, аз мога да направя салатата и аз в следващия момент го така подритвам, защото гледам, че навънка на двора са само някакви чипсове, текила, фъстъчки, никакви салати, никакви меса. И всъщност това беше купона, но по-интересното, което беше, тя държеше много да бъдем в точен час, 8 часа се съберем, защото 8:30 влезнаха мариачи, 11 или 13 на брой, с всичките му инструменти и 2 часа не спряха да свират и да пеят и беше много забавно наистина. Тук ли? Но купона не е като при нас с кари, салати. Представям си, ако тук ги бяхте поканили вие, какво щеше да е. Просто си представям какво развихрене е сериозно. Тук ли е пяло Валерия? Я ми пуснете това видео, колеги. А той не знае, че съм пуснала това видео. Нищо той не гледа, съм спокойна. Ha ha ha.
Ей, че хубаво. Ма гледай колко хубаво си пее. Е, бе, да. Да? Аз съм дай. Казвам дай. Браво на него. Но масичката семпличка, така като гледам. Да, да. Не са се престарали. Но пък не останахме гладни и жадни. Не се съмнявам. След това е, казах, че минам през няколко пътувания. Мюнхен. Толкова ли беше важно това състезание? Защото отивате на много специален ден там. Да. Еми, не беше толкова важно, но аз по принцип... Така или иначе и тук да си бяхме, нали, говориме за, че по това време беше бала на сина ни Валерчо, но дори и тук да си бяхме, щяхме да направим скромен обяд в къщи с майка ми, баща ми, брат ми, братовчет ми, най-близките, да, най-близките. Защото някакси не ми харесва идеята за големи тържества, ресторанти, нещо като... Сватбарска история на бала. Да, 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 да. Той на мен не ми харесва, но все пак, ето го, мили, виж колко е красив. И двамата са хубави, разбира се. Но отиваш там и на вечерта му на бала го изпраща брат му. Да, брат му. Баба му и дядо му минаха по обяд да го видят. Валерчин направил салата, обядвали. Милия, той на бала си направил салата, набрал, почерпил ги. Да, почерпил и Цето. Така е, той е, който го закарва до ресторанта. Много е елегантен. Преди това бяхте избрали костюм, всичко бяхте направили. Да, много хубав костюм. Виждам. Да казвам ли откъде? Не, не казвай. Беше ли суетен? Трудно ли избра какво иска или... В рамките на нормалното. Да, в рамките на нормалното, абсолютно. Той не е... Да, има си суетен, но чак да е много претенциозен. Добре. И след това другото пътуване, може би едно от най-успешните до сега минали, защото е в щатите, където печелиш златен медал. Да, това също беше преди ми в щатите. Да, добре, да. Нищо, бъркам реда, няма значение. Да, разкажи за него. В щатите беше много интересно, защото до последно там някакъв проблем с тяхната полиция и не можаха да ни пратят едни разрешителни за малокалибровото оръжие. И фактически ги изпратиха, когато ние вече бяхме там и отидахме само с въздушно, без малокалибрено, но благодарение на наш приятел, който е там треньор, беше на Емил Милев, българин, да, и е представител на тази фирма за оръжие за Америка. Той ми подсигури пистолет и аз с чуждия пистолет взех, че станах първа. И така стрелях с много лекота и приятно усещане. А това знам, че е много важно да си твоето оръжие, да го знаеш, да го познаваш. Аз ръкопатката си бях взела, да, но съвсем другото беше съвсем различно, но ми пасна много. И златен медал. И златен медал. Е, това е. Да. Едно не толкова успешно пътуване до Корея. Тази Корея беше за мен... Лошото е, че при нас световното е на 4 години. И това си е голям стрес. Т.е. едно на Олимпиада отиваш. Отидахме по-рано с грузинците, бяхме заедно там на лагер. Отидахме аз и Валери, нали? Да. Всеки си прави схемата как да се подготвя. По-рано 20-на дни, т.е. общо бяхме 20 дни там. 2 седмици по-рано да се подготвяме, да се климатизираме. Всичко беше нормално, всичко беше така хубаво се случваше и с тренировките и бях подготвена, но наистина... И понякога си трябва просто и късмет. Напрежение, беше голямо напрежение. Не знам, може би защото е така... Искаше ми се нещо да направя на това световно. Те започнаха и квотите с това световно. Тоест, пренавила си се по някакъв начин. Имаше напрежение, да, не мога да си го обясня. А иначе хареса ли ти? Особен свят ли е там? Много е готино, много е спокойно. Значи това е... Ние там се срещнахме, дойде и заместник посланника на нашия, нали, дойдоха от село много посланици на всички държави. И той където казва, тук няма престъпност, тук си оставаш колата отворена, отключена с документи вътре. Въобще никой няма да пипне. И действително, виждали сме как разнослач на пици остава моторчето си запарено, качва се до 6-ти етаж, остава пицата, връща се. Там не може. Бръм ми си тръгна. Ако беше в Мексико, бръм ми си е тръгнал някой друг. Абсолютно, но... Да. Много спокойно, много, много хубави хора, защото такива усмихнати. Те знаеха в целия град, че
Всякъде имаше плакати, че има такова световно първенство. Да. И от, като ни видяха, нали, по-различни, така махат, радват се. Да. Имаше някакви... Ти определено си по-различно от тях. Да. Имам предвид като визия. Да. Имаше какво някакви? Имаше някакви организации, такива благотворителни, или аз не знам, които хора и правят някакви кошници с много плодове, зеленчуци, някакви такива подаръци. Да. Не. И намираха всеки отбор. И на грузинците подариха, и на българите, и така. И се снимат с тях и просто носят подаръци. Намираха ни по хотелите и така. Много. С теб сме си говорили за суеверията, които имат всички големи спортисти, за добро или за лошо, но е факт. Да. Аз почти няма на колега твой спортист голям, с който да съм говорил и да си няма нещо негово. Онази гадателка на кафе продължава ли да ти казва някакви неща? Ох, аз загубих връзката с нея. Виждаш ли защо? Да. Трябваше да я питаш. Да, защото всъщност последно за Пекин, когато ми гледа... Не позна. Ами не, тя каза някакви неща, но не ми хареса, че не ми видя медала. И то действително нямаше медал и тогава спрях. Докато гледаше, че има медали, и тогава ти харесваш. Сега не. Добре, може да ти направя едно турско кафе и да го обърнем и аз да ти кажа, но това не е турско сега и няма как да ти кажа какво виждам. Но виждам път някакъв, скоро ще пътуваш ли някъде? Така ми се дава. Мислих днес да отида до Бай Кръсто на Витоша да направя един бъскот. Мария, това не е път. Ти ставай сега да отидем при олимпийските кръгове, които ти казах, че са събрали някакви къщета от живота ти. Ти си избирай кой да отваряме първо и ще ми разказваш. Добре, започваме от червения. От червения ли? Да. Това червено. Отваряй. Много интересно. Изненада сте ми подготвили. Е, че хубаво това е. Това са трите големи десятки в живота. Да. Е, много хубава снимка. Да, така е. Да. Това е от рождения ден на Христо, на 31 октомври. Христо е най-големия, баткото. Баткото. Така. И бяхме в един ресторант, само ние си, пътимата. Така, кажи ми малко за децата. Как са? Какво става? Валери, разбрахме бал. На къде ще тръгва? Какво ще прави? Той вече е тръгнал в Софийския университет с право. Приех, браво на детето! И започва да учи. И аз много се гордея. Как няма да се гордеете? Той е страхотно. Щях да кажа дете. Той е вече голямо момче. Има ли си приятелка? Има си сериозна приятелка от една година. Бяха заедно на море цяло лято. Аз много, да, много я харесвам. Браво, добре. Тая красавица Маги, какво правите? Да, Маги красавица, 10-ти клас. Още, да, има време да завършим. Малка, но и нейния приятел го видяхме. Много, много хубаво момче. Бре, каква добра майката. О, строихте се да слушате Мария, нали? Интересно ви е. Да. Аз между другото искам да кажа нещо. С Мария сме много добри приятелки. Това е човека, казвам вече, с най-много медали и най-скромен, когато аз познавам. Но, Марич, искам да питам нещо в хода на така разказа, който започна. Толкова много медали имаш, аз не им знам бройката. Те са десетки. Десетки. Обаче, живота, кой ти връчи най-важния, най-ценния медал? В живота. Може да не е Валери. Не, естествено, че не е Валери. Според мен е баща ми, който всъщност ме насочи. Той ми е дал пътя в... Аз мога да кажа и баща, и майка, и защото Мария, не знам дали знаете, е родена на Международния ден на Олимпийските игри. Да. Така, че тя е... Точно така. Това е тяхната голяма десятка. Но като... Сега аз ще отворя една кутия, като заговори Криси за медали. Гледай, една много малка част трънка тук, но мила ми Мария, аз ще се закича с всичките, защото никога няма да сложа толкова медали. Ти ще ми поразказваш малко сега. Мога ли да ги видя после? Ела ги виж още сега, не после. Ела, докато ни разказва да ги гледаш и да им се радваш, Юли. Мога да ги дам и ти да сложиш. Иди да ги видиш. Разказвай ми сега. Също се чува защо, Валери. При влизането дойде тук. Ай, служи и ти един. Не, не мога да сложа при положението. Той ти избрах, не знам кой е. Ми как бе, това е златен олимпийски медал от Сидни. Олимпийски ли ти дадох? Пух! Така. Да.
Много ми е хубаво тежи. Знам колко тежи, тежи безкрайни тренировки и лишения. Абсолютно много са тежки. Да. И тук те всички са олимпийски всъщност. Това са ти пете олимпийски... Да. Не знаех какво е подбрал Валерия, аз не съм видяла предварително. Пете олимпийски медал. Злато ти дал, дай си ми го. Да, разкажи ми сега малко за... Много ми е хубаво. Много добре се чувствам, честно. Някак си придобива друго самочувствие, човек. Да, с фалшива. Фалшиво, обаче пак Криси. Да. Е, това и фалшив да герой. Така. Никакви усилия. Кажи ми, Оф, не съм се чувала. Ей, значи... То не може толкова медали да се не... чуваш. Да. Да. Звука на златото заглушава всичко. Никога има много повече. Това е една много минимална част. И ги държи, знаеш, тя от хората, които в Мария няма да ги видиш накичени по стената. Точно стена на славата, някакви такива. В едни чекмеджета са напъхани. Да. И който има много, няма толкова стени за толкова медали. Така, добре, няма да имаш време медала, всички. Да, затова да ми разкажи да за златните. Кой е по-скъпия от двата златни? Първия олимпийски златен или втория? Първият е много скъп, защото първо място стигам, нали, най-високия връх и беше страшна радост. 2000-та година бях много подготвена. Аз спомням, че просто така бях и със самочувствие, и с добра подготовка и успях да го взема. Бях адски щастлива. А втория, това пък да повторя златото, нали, след 4 години по-късно, беше направо... уникално. Ти си фантастична, усещане. Уникално и за нас усещането, което ни даде. А и двата медала са спечелени с по 2 десети разлика от второто място. Няма една точка, няма и половин точка. 2 десети разлика само. Отваряй друга кутия. Да. Добре, си. Когато се случиха тези медали, аз самия съм плакал пред телевизора. И наистина те поздравявам за всичко, което си направила и продължаваш да правиш за България и за стрелбата. Много и сега прозата, Юли. Да, какво е? Черпак. Но тъй като са невероятни, черпак, това е за нещо, което разказахме и сме разказвали. Тъй като се... Не, ти не мога да кажа, че най-невероятният готвач, мила моя, защото съжалявам, обаче Валерия ма е малко по-добър от теб в кухня. Това е защото аз като започна да правя нещо и той винаги се намесва и ги казва накрая оставя да го направя. То е ванчето, значи, в кухня. Ванчето, да. Ваня Костова в кухнята. Е Валерия. Тренер около мен. Решила съм аз да го направя. Не можеш толкова. Да. Отваряй друга. Тези, значи, ги отворихме. И жълтата отворихме медалите. Да. Давай друга. Айде. Ау, любов. Тази любов. Да. Айде, толкова пъти говорим за него. Сега имахте и годишнина от сватбата. Затова ти ми разказвай малко за Валери, който наистина през всичките години е до теб. И... Да. Ние сме си говорили и не пред камера с теб за него. Да. И знам... колко предана си на Валери, колко си благодарна за всичко, което прави. Но... Да, така е, защото наистина той е човека, който ме обгрижва и се грижи абсолютно за всичко да е наред около мен. И аз да се чувствам спокойна. И както той много често казва ти, защото аз по някой път го виждам, той е нервен, нали, нещо си ядосва. Викам, не можеш просто да сложиш розовите очила и ето като мен, нали, да ти е по-спокойно, да ти е щастливо. И той каза, ти за да ги сложиш тия розови очила, това е защото аз съм около теб и ти правя всичко. То е така, и така наистина. Наистина е така. 22 години вече сме заедно и наистина се чувствам много, много добре, защото, нали, хора ме питат, абе не си ли умръзвате? Не, то е и свикване и вече начин на живот. И ние наистина сме непрекъснато заедно, но... А е, той е много отдаден на цялото семейство, не само на теб, на децата, на най-от мъжето, които е сега. За всичко. Отивам някъде и остана само тази, мила ми Мария. Тук гледай какво хубаво. Еми, морска история. Да, морска история. Не напразно е стоятен, Мария. Да. Как си мислите, че е това? Положение. Продължавате ли това? Имат прекрасна къща в Синеморец, малка, която само си ми разказвала, не съм виждал, като казвам. Прекрасна, знам. Да, нямате време се. Разкажи, вие имате ли време? Ами, децата искат ли да ходят или вече не? Как? Децата са там по цяло лято. Валерчо работи като спасител на плажа, вече второ лято. Те са си там, те са... Това е тяхното село, дето се казва и... много си им харесва и чакат с нетърпение ваканцията. И... Ето, лимон ли имате там? Какво беше това, което видяхме сега някакви не, не кадри? Не, лимон. Но сега нещо сме засадили друг. Нар. Имаме едно... Това е малко стара снимка. Ето, как не сме махнали плажните кърпи.
Това е стара, защото е наживо при нас преди години. Да, когато бяхме направили предаване, да. Семейно убежище. Обичаш да сте там. Знам, ние пък с Криси обичаме да сме ви на гости. И скоро ще дойде. Ние сме се уговорили. Очаквай ни другата седмица. Да. Уговорили сме там на морето ли? С Мария бях в VIP Brother и беше удоволствие за мен. Оттам обикновено, като се видим, си казваме приятелко любима. Защото имахме една мисия, в която бяхме приятелки любими. Бяхме, връзваха ни типични мисии, да? Да. Да, ама на нас ни беше много добре. Трябваше. Тогава ни останеш. Да. Всичко заедно, навсякъде. Да. Такова удоволствие с Мария да си вързан заедно. Да. Лек характер, прекрасна си. Много ти благодаря. Ти също ние за това си пасна. Да. Аз много ти благодаря. И имате ли хубаво вино тази година? Още го чакаме да втасане, да ферментира. Не да ферментира, но да стане. Всеки момент, може би. Всеки момент. Да, но да стане до другата седмица. До другата седмица. Да. Добре, идваме. А след рекламата... Гледай как някакси за храна и вино след рекламата. Един фестивал има близо до Тутракан на Мамалигата. Нали знаеш Мамалига? Да, така. И много интересни неща оттам ще видим. Имаме репортер там, Асето... Да. От българска страна, и от румънска ще имам представители, ще се мерят кой прави по-добра Мамалига. Но това го оставаме сега. При вас няма сме на Мамалига, а на тежки меса и вина. Да. Благодаря ти, любима. Благодаря ти. Целуни. Валери, много го обичаме и него. Веднага след рекламата продължаваме.